Dziękuję. И идваме тук да се срещнем преди всичко с теб, Господи, и да се срещнем помежду си, като вярваме и знаем, че това е Твоето тяло, църквата. И да се молим на Всевишния Бог за нуждите на Божия народ, за нуждите на тия, които имат болки, страдания, болести, молим се за изцеления, но има и такива, които имат нужда от утешение. Господи, ние те молим сега за роднините на тази сестра от Конгашанската църква, която е загинала. Молим те да дадеш изцеление на брат Тошко, на Цвета, на другите, които са пострадали. Милост, Господи, за всички наши брата и сестри. И сега отново те молим уния наши брата, пътуват по пътищата и са тръгнали без да се помолят. Ние се молим за тях да ги опазиш по пътищата, да стигнат живи и здрави, по домовете си живи и здрави, по целта, която са тръгнали, да пристигнат живи и здрави. И молим се за брат Димитър, който редовно пътува и цяла Европа. Бъди с него, помагай му, ръководи го, Господи, в тия живи. Бъди с него и с всички наши братя. Наистина те са тръгнали там, да се изкарват прехраната. Но апостол Яков казва, ето вие, които казвате, ще отида в чужбина, ще напечела много пари. Всичко това го говорите от гордост, вместо да кажете, ако сте Господи, ако сме живи и здрави. Ние също казваме, Господи, и тия наши брати и сестри, които заминаха за чужбина, ти ги опазиш от всякакво зло. И да им помагаш там, защото те са страници в чужди страни. Ако са забравили, Господи, името ти припомни им го. Ако са забравили словото ти, говори им на сън в нощно видение. Оние пък, които са народници, са отишли като атисти, помогни им да се върнат разколебани атисти или християни, да видят там, че хората вярват. Молиме те, Господи, за нашите поплътни роднини, прибявай ги към спасяващите си, привличай ги тия, които са далеч от теб. Господи, и тия, които ги обичаме, искаме да бъдат при тебе и ние да бъдем там, заедно с тях и ние с тебе, Господи. Сина да видно, смили се и за ония, които са вързани от различни пороци и не могат да се освободят. Ти можеш да им помогнеш и да ги освободиш. Молиме ти за тази жена Мариана, тя иска да бъде развързана и освободена от цигарите, мощни силници, да я освободиш от тютюнопушенето. Молиме се за Красимира, Господи, също желая да бъде освободена от цигарите, развържи, освободи и изцеля. Молиме ти сега за нашата сестричка Русица, която е между нас. И изцери съвършено здравите и промени болки в кръста и в костите, дай съвършено здраве. Да те молим и за сестра Винка, Господи, помилвай я, мили се за нея и цери краката й, докосни се до костите и доставите й, Господи, изцери я, сила дай за изцерение, болестни души на посетителното не страя. Винка, отивай там, където Бог ти определил място, не се връща и не обръща и друга душа. Молиме те за Катя, Господи, милост за тази своя душица. Мощни силни си да стопиш тия образование в мозъка на Катя и тя да бъде съвършено здрава. Мили се за всеки един от нас, мили се от глава на глава. Молиме те за Антонет, за Иво, молиме те за Васил, молиме те за Васко и Петко в Лобо. Помилвай ги, цели ги, Господи, пази ги от всяко зло. Сина Давидов, прослави се в живота на Васил. Слава да бъде името ти. Молиме те за Хавина, която е в Лондон. Изцери кръста й. Примахни болките в краката и кръста й. Господи, помилвай я. Сина Давидов, смили се за нас. Слава Тебе. Алилуя, слава Тебе, Господи. Молиме те. Ти ръководи това събрание. Господи, молиме те и за свещениците, които са отворили този салон за нашето събрание. Бъди с тях, укрепвай ги, ръководи ги, пази ги, благослови семействата им, домовете им, децата им, с
Слава да бъде на името Ти. Благослови всички Твои люди. Молиме Ти и за събранието на брат Юри. Има там някои неща, които братята са смутени и ние Те молиме да бъде приятелски, по-братски, да му се направи забележка, ако наистина прави отклонения, но да не се настроиваме едни срещу други, а да се помагаме едни други и да се увеличават ние, които проповядват Словото Божие. Хиляди да излезнат и да проповядват на Твоя народ да се покаят. Молиме Ти за сестра Юлия, Господи, и сестра Маргарита, особено в Плевен, която е на болнично легло. Молиме Ти за брат Мариус, който има проблеми с равновесието, докосни се до него, развържи го и цари го укрепи. Господи, благослови нашите сестри и братя в Балчик. Също Те молиме за сестра Донова Добрич, която има много проблеми със здравето, помилва я, благослови я и цари я. Води я, Господи, към пълно, чисто, откровенно покаяние. Ти си мощен и си силен. И си Бог отблизо и Бог отдалече, да я докоснеш, да я вдигнеш, да я цениш, да се зарадват братата и сестрите в Добрич. Благодарим Ти, славим Те, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в Триница. Покланяме Ти се, Свята Тройца, слава, чест и поклон за името Ти. Амин. Тази сестричка проговорен палаш. На план, видя се, шосе от това, проговорен обаче, от по-яките. Какво значи това по ваше? Може би трябва повече да ходи. А? Може би? Това прекрит. Може би това трябва. Тази от тумора е сестрата Граси, тя виждам Патока Доналд, има една детски анимационен герой, Патока Доналд. Една моряшка шапка, бяло пате, с жълта, жълт клюв. Може да има нещо магиосно. Мисля ми се страва, Пика. Нека такова грамадно цвете с такива тъмнозелени листа и един цвят не мога да правя какъв цвете да ме пораня. Цвети? Цвет. Да, има такива. Това е бяло и оранжево, как му викат за кум по селски. Той има друго име. Той е много ароматно и отровен. Отровен е аромат. Колего, ще го има и тук това. За кум му викат. За кум. Ама не знам, че е прилича на него, но не е. Ако можеш да се запишеш в интернет, за какво е? Можеш да си правиш нещо? Ама не съм сигурен, че това е това прилича на него, не е. Това прилича, защото как го е видял. Защото го виждам дребни, а това е едро цвете. Да, другото виждение, хората влизат и се дават вътре. Както е да го виждал това? Кой е това? Дето хора, много хора влизат в морето до колене, до кръста и ти викаш, чакай да ме се отдава и да те продължават. Значи няколко... Тогава изпадна към такъв ужас, седете. Сънувам, че съм на село, там има една зайчвата, Секири казва. И виждам от върх Габара, там горе на върх Габара свети един някакъв град светещ. И оттам върват хора, може би четири редици, така надолу. Върват, отиват, а долу днес на селото е море, да газват, да влезем, да колене, да опаят това и всичко заминава. И аз ги пащам и дърпам, да, всички сиви такива, сиво облекло, сиво лице, като лобо. Не виждате ли къде отивате, бе? Не виждате ли къде отивате, бе? Абе хора, всички загивате, бе, върнете се нагоре, върнете се ви при светлината, бе. А те върват надолу. И не виждат, не виждат единствено и тълпи народа ги има. И аз се спамнах в ужас и казвам, помислих се и към Родене, това са движещи се мъртъвци. Това са движещи се мъртъвци, това представляват неверващите хора. Те може да тичат да правят, но отиват направо и загиват.
вие ще се мъртъвци. И тогава продължавам аз да направите се обратно. Чувам един глас, който казва, не може да отидеш в светлия град по обратния път. Трябва да минеш по тая пътека. А тая пътека е обратно са тъмни и върви директно през гората и през чукарите там. И затова, нали, понеже стана дума там, нали, на моя имен ден, че християните не трябва да минават през изпитание, всичко трябва да има добре, да има не знам какво, обаче не е така. А тая пътека, нали, по която ми се каза, ако искаш да стигнеш при светелата, трябва да минеш по тая пътека. А тая пътека водеше към манастирчето Света Троица. Дори би някой от вас са идвали там. Какво значи това манастирче Света Троица? Ами през Света Троица води, там е светлината. Нямам друго место светлина. Имах друг сън за тия пътища, даже най-различни. Имах един сън за че хората върват под един път и му отидат право нагоре. Обаче както са, както върви този тесния път, успорено на това леко се отклоняват и върват успорено нагоре. Върват успорено и от тук и от тук по този тесен път, но горе вече по-нависоко правят такъв леко отклонение, леко отклонение, айде, надолу и пак морето. Това са християни, които са се тръгнали се, новорождение, кръщение, ревности, с любов към Бога, но след това леко-леко са се отклонили и още по-леко и са се... И третия сън за тия, за това пътуване беше, когато един брат дойде при мен и каза, брат Петър, искам да се помолиш за мен, утре ми е делото, ще се развеждаме, Господа ми каже каква е волята Божия. И аз се молих и пак сънувам в същото място там, Света Троица, че хората обаче идват от към уния, които се срами една от към резервара и всеки човек си носи кръст. Всеки човек си има кръст. И точно там е един бял светещ град, ограден с крепостни бели стени и огромна врата, железна врата. И всеки отива до вратата, слага си кръста, един такъв прорез, поемат ти кръста, давам си аз кръста и оттам нещо штраква, штрак и пада в ръцете едно малко картонче и там пише пропуск за небесното царство. Идва той брат от Бургас и в сена вика брат Петре, абе аз нямам кръст бе. Дай да намерим от някъде един кръст. Викаме, къде е твоя кръст, бе? Къде ти е кръст? Ма някой вика да ми даде един, ама как ще даде, бе? Всеки си има своя кръст, всеки си носи на имаме кръст. Как ще даде твоя кръст? Ето тук взимат ни кръстовете и ни дават пропуск. Това беше съня. Събуждаме се и аз му казвам. Брате, отиваш в там да си падиш кръст. А, не мога, аз отивам и се развеждам. Добре, що се развежда жената? Еми, видели ли си, вика там, една пейка с един мъж се прегръща. Абе, ти видели ли? Не съм. Ама как се видели съня, че се прегръща за един мъж? И затова ли се развеждаш? Отиде и се развежда. Съдята казал, няма основание за развод, но не мога да ти я дам на тепсия. Ай, развеждам. Така че, носете си, брати и сестри, кръстовете и не казвайте, че няма изпитание, че няма скърби, че няма, защото това не е верно. Ще си хвърлите кръста, ще дойде време и ще кажете, нали ние трябва да ядем и да пием и да се веселиме, обаче там ще поискат кръста, дай си кръста. Какъв кръст бе? Къде ти е кръста? Не казвам, че трябва да си купим сега един такъв голем кръст или дърве да почнеме да го носиме. Но Исус каза на богатия младеж, продай имота си, вземи си кръста и дойди и не следвай. Вземи си кръста, вземи си маршрутийка, вземи си проблемите. И не роптай, не мрънкай, ами върви след мен.
Така ние стигнахме до 12 глава, 17 стих, продължаваме си. След това доходите при него са духей, които казват, че няма възкресение и го попитаха, казвай: Учителю, Моисей ни е написал, ако някому умре брат ми остави жена, а деца не остави, то нека брат му вземе жена му и въздигне потомство на брата си. Имаше 7 братя, първия взе жената и на умиране не остави потомство. Взе и втория и умря, но и той не остави потомство. Също и третия. Взеха и 7-ната и не оставиха потомство. След всичко умря и жената. И тъй при възкресението, кога възкръснат, кому от тях ще бъде жена? Понеже седмината я имаха за жена. Исус им отговори и рече: Не от това ли се заблуждавате, за дето не знаете писанията, нито силата Божия? Защото кога възкръснат от мъртвите, нито се женят, нито се мъжат, а са като ангели на небесата. А за мъртвите, че ще възкръснат, не сте ли чели в книгата на Моисея, как Бог му каза при капината: Аз съм Бог Авраамов и Бог Исаков и Бог Яков, но той не е Бог на мъртви, а Бог на живи. И тъй, вие много се заблуждавате. Един от книжниците, като чул препирните им и като видя, че Исус им отговори добре, приближи се и го попита: Коя е първата от всички заповеди? А Исус му отговори: Първа от всички заповеди е: Слушай, Израиле, Господа, Бог наш е един Господ, и възлюби Господа Бога твоего. Всичкото си сърце, от всичката си душа и от всичкия си разум и с всичката си сила, тази е първа заповед. Втора подобна ней е: възлюби ближния си като себе си. Друга заповед по-голяма от тия няма. Никът му рече: Добре, учителю, ти право казва, че Бог е един и няма друг освен Него, и че да любиш от все сърце и със всичкия си разум и със всичката си душа и със всичката си сила, и да любиш ближния като самого себе си, е повече от всички всесъждени и жертви. Исус като видя, че той разумно отговори, рече му: Не си далеч от Царството Божие. След това никой вече не смееше да го пита. Като заговори Исус и получаваше в храма, речи: Как казват книжниците, че Христос е син Давидов? Понеже сам Давид казва чрез Духа Света го, рече Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, докато гле, туря твоите врагове под ножие на нозете ти. И тъй сам Давид го нарече Господ, поте тогава той е негов син. И множество народ го слушаха с наслада. И думаше им в поученията си: Пазете се от книжниците, които искат да ходят пременени и обичат поздравите по тържищата, предните седалища в синагогите и първите места по гощарките. Тие, които изпояждат домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молят, ще получат най-тежка присъда. И седна Исус срещу съкровищата и гледаше как народът пуска пари в съкровищницата. Мнозина богати пускаха много, а една бедна вдовица, като дойде, пусна 2 лепти си ръч един кондрант. Като повика учениците, Исус им рече: Истина ви казвам, че тая бедна вдовица пусна повече от всички, които пускаха в съкровищницата, защото всички пускаха от излишъка си, а тя от своята немотия
дори всичко, що имаше и цялата си прехрана. Амин! Добре, можете се върши. Знаете, че и днес има хора, които не вярват в възкресението на мъртвите, вярват, че има Бог. Една година отидах в синагогата с един брат да разгледаме, нали, четеме за синагога, да видим кой е това синагога. Признаха там първо и казаха, че има едно там некъв съд с малко масло и всеки от нас трябва да пусне от крана по малко, да пусне масло в една грамадна паница, нещо означавало всеки да внесе нещо от маслото на Божието, някаква, някакъв ритуал. И слушахме ние, те имат подобни на нашите песнарки, само че на едната страна е на еврейски, на другата е на български, кой както иска да го пее. И тук искам да кажа на ние, които казват, не може песните Православната църква да се преведат на български, защото не може да се нотират. А тия как са се нотирали на евреите? Как са им се нотирали? Може! Той, брат Лазар, нали, той ме води даже на опера, да видим там в операта, нали, те пеят на италиански, примерно, и казват това, което се пее. Пишат го, за да ми покаже, че не става, че не може. Всичко може. Ако Господ каже, той може ли да го направи? Може. И какво виждаме ние там? Пеят, има проповед, говорят за Бога, на български. И накрая дойдоха при мене там водачите, лидерите и казват, вие да не сте от Духовната академия. Викам, не сме от Духовната, ние сме обикновени прости хора. Но четем Библията за някаква синагога и викаме да видим какво представлява се. Много добре, заповядайте. Вярвате ли Бога? Викам, вярваме. А вие вярвате ли? Вярвам. А викам, а вярвате ли във възкресението на мъртвите? И те се разделиха на две. Едните викат, вярваме, а другите, абе какво възкресение, бе? Нема възкресение, ни знае къде им хвърлят. И аз питам тия, дето не вярвам. Добре, тия, дето не вярвате във възкресението, вярвате ли във Бога? И вярваме. А молите ли се? Ми молиме се, разбира се. А за какво се молим? Ма как за какво, бе? Да ни даде Бог пари. Да ни даде хубави и добри жени, възпитани деца, да не ни ядосват. Мир и спокойствие. И се молиме и за мир нема нищо лошо. Ама не се ли молите да ви се простат греховете и като умрете да отидете в небето? Ама какво небе, бе? Това е измислица. Обаче друг един помна висок, такъв слабич, казва. Господине, не ги слушай, бе. Тия са антихристи, тия са комунисти, вика, бе. Има възкресение, бе! Жив е Господ, хората ще възкръснат. Запали се човека, почава да говори за възкресението и аз казвам, а може да ми попитам нещо? Ами кажете, а вярвате ли, че Исус е възкръснат? А как ще възкръсне Исус, бе? Когато вика, стражата е спала, учениците дошли, откраднали го, вика и това, сега се носи чуш бил възкръснал. А тук пише в Библията, че още това нещо се носи без добре. И аз го чух от устата. Викам, чакай, как са го откраднали, когато са спели. Тогава кой е видял, че са го откраднали? Нали те са спели? Не, не, не. Значи вярва във възкресението, но не вярва, че Исус е възкръснал. Така се и тия садокеи се прибират и си мислеха, сега ще го хванем. Ние така са. Така са измислили, такава измислица, че седем мъже са имали една жена и кога ще бъдат братя, и при това братя, на кого ще бъде тя жена. И това е отговор за мнозина от нас, защото и мен ме питат, в небето ще бъдем ли жени и мъже? Вижте какво пише, като ангел. Може, така предполагам аз, така предполагат много хора, че образът ще си запазим.
образа на жена, образ на мъж, но не се женат, не се мъжат. Аз са като ангели на небесата и затова са ме питали ангелите, мъжки ли са или са женски. Нито са мъжки, нито са женски. Те са духове, служебни духове. Няма плът, няма там, нали, това, което тук на земята. Иначе биха се размножавали на небето, а това го проповядват еховистите. Че ще продължават на небето дали да се раждат деца и така нататък. И това е лъжа, е. И така Исус им отговори. Заблуждавате се, защото не знаете писанията. Заблуждавате се, защото не знаете силата Божия. Ние обаче вярваме и проповядваме, че има възкресение на мъртвите. И има възкресение на мъртвите. И сега използвам случая, понеже имало в една като някаква, сега да ми каза, за някакъв французин, Рене Мей, който е велик лечител. И вчера идва една сестра дома с брат Светлю, Мариана, тя се изземала. Първият ден е било безплатно, само че 10 лева вход, безплатно, но пак 10 лева. Вторият трябва да се плаща. При великия лечител. Отначало те са поли с нашите хора, че това е християни. А цецка ти чули за това, ти ми споменавай. Дали съм, някой ме пита дали съм ходил. Той човек не е християнин. Той сега не е. Той е балтист. В НДК това е имало пети килоти. Да. И той говори за Божия сила, говори за енергии и така нататък. Но, когато са му задали въпроса за вярва ли възкресенията мъртвите, той казал, не, аз вярвам в прераждането на душите. А това е окултно. Преражда. Той е французин, доколкото прочетах от некъде и Иво прочета и там и Светло чете. Французин, който са го изгонили французите като еретик, той отишъл в Мексико и сега е намерил почва в България. И това е трагедията, че нашите брата и сестри търчат там при великия лечител да получат и да получат изцеление. Какво изцеление ще получат? Ще получат натоварване, ще почват да им говорят гласове да чуват и така нататък. Това го казвам между другото, защото ето го как се явяват тия лъжи учители. И за съжаление, поради незнание, нашия народ лети при великия лечител. И по-надолу им казва, Бог не е Бог на мъртви, а е Бог на живи. Кой иска да им каже? Бог даде обещание на Авраам, даде обещание на Исак, даде обещание на Яков. И тия обещания трябва да се изпълнат. А като се изпълнат тия обещания, те са умрели. И Яков, и Исак, и Авраам са умрели. А как тия обещания ще им се дадат? Как ще им се дадат? Ми ще им се дадат, че те са живи. И Авраам, Исак и Яков са живи. И всичките тия наши роднини и всички казва Рояк казва от свидетели. Апостол Иоанн казва едно огромно множество, което никой човек не може да преброи. Облечени бели дрехи стоят под престола на Бога. Какви са те? Но живи са. Защо? Защото говорят и казват, кога владико святи и праведни, няма да отмъстиш за нашата кръв на живеещите на земята. Почакайте да се допълни числото ви. И сега, братята адвентисти казват, няма такова нещо. Това е казано като приказка. Ама няма приказка. Това е истината, че тия душите на избитите заради свидетелството Христово са там под престола на Бог. Ще има възкресение. Освен това ние четем, че
В деня на смъртта на Господ Исус Христос, когато Той каза свърши се и предаде Божия Дух, какво стана? Разпукаха се гробовете, разпукаха се, защото в Израел не са се прогребавали като нас в земята, а са изсичали скали. В скалите са правили пещери, като пещери и вкарвали се там покойника и са го зазидвали, са слагали, затварали с камък. И тия скали се разпукали и аз вярвам, че двама от тия, които са старовременните светци, са възкръснали, са били и пророците, и Мойсей, и Илия, и другите пророци. Защото казва праведник, не казва грешните. И те са живи при Бога. Заблуждавате се, че Бог не е Бог на мъртви, а Бог на живи. Тогава един иудеин, като иначе правило им отговори, им затвори устата на садукеите, го попита коя е първата и най-голяма заповед и Исус го отговори. Възлюби Господа Бога Твоего от всичкото си сърце, от всичката си сила и с всичкия си разум и с всичката си душа и с всичкия си разум и с всичката си сила. Тази е първата заповед. Втора подобна не е, възлюби ближния си, както себе си. Друга заповед по-голяма от нея няма. Ето това, ако изпълниме, изпълнили сме закона. Това е новия закон, новата заповед на любовта. Възлюби Господа Твоя Бог, това са четирите заповеди, отношението ни към Бога. Да нямаш друг Бог, освен Господа Твоя Бог, да не произнасяш на празно името на Господа Твоя Бог, не си привикуван и пази съботния ден, учебния ден, ако обичаш Бога. И днес ние бехме с сестра ми в Израел и там казаха, в събота, ако натиснеш бутона на асансьора, е работа. И ще те осъдат. Ако снимаш, вика, дадете, мога да снимате, защото ще ги дразните, в събота не снимете. Това е работа. Това е работа. В събота не се типа никаква работа. Те до такава степен, нали, обаче, ако стане въпрос за ближния, какво става тогава с ближния? С ближния. Обичаме ли го както себе си? Или себе си обичаме мъничко малко повече от ближния? А ние говорихме с една дума тук за светиите, за мъчениците, за тия, които са предали живота си на Бога. Те обичат ближния повече от себе си. И сега казвам го, нека ме чуват всички евангелски пастири. Вчера бях в евангелска църква и пастира казва. Православната църква канонизира свети, ама тия свети не се знае дали са свети. Знае се, брати. Знае се, не може да се канонизира. Ето искаха ванга да я канонизират. Канонизираха ли? Няма да стане. Дори нашите партийни лидери да я канонизират, Световната църква няма да я признае. Една гледачка за светица. Не може да бъде светица. Светиите са прославили Бога с живота си и с смъртта си. И с смъртта си. И след смъртта. А и след смъртта пак има свидетелство за те. И този мил проповедник казва, всички ние тук в църквата сме светили. Ами представете си, че половината са информатори, агенти на държавна сигурност, предатели, неверващи. Какви свети са? Това означава всички в църквата свети, това означава, че и юдейски родски е свети. Нали той е бил основната църква, първата църква? Един от 12 апостоли, свети ли е? Има ли го в календара, свети юдейски родски? Не може, това не е верното.
Това е лъжа, която се проповядва по евангелските църкви. Всички тук в църквата сме свети. И ако вземе Господ един брат, веднъж каза един брат така, че всички ние сме в 50-та църква сме свети, и брат Иван от Герба му каза на пастир, брате, ако дойде Исус, вика, днес към шика ми не са, гости ми са, вика един такъв по-яка, по-яка, и като почва от тебе, и ти удари, и ти каже, нали знаеш то, Петро? Ти ще кажеш, знам. И мен като ме удари, нали знаеш? И аз ще кажа, знам. Е, да, брате, ние сме такива проповедници на светлината и тия, които проповядат светлината на Евангелието, те са свети. Свети са ония, които са удържали до край. И дали са живота си за Христа, за вярата. И са доказали, че обичат ближния, не както себе си, а повече от себе си. Обичат повече от себе си и ви казвам това пример с Папилушко, един поляк. Няколко души от освенци ми беше там, не знам в кой конфлагер, беше, се избягали. И германците ги строяват и казват. Колко души са избягали? Ами двама. Ще умрат 20 души заради тях. И брой. Ти. Първи. Десети. Еди кой си. И ги изкарват напред. Да бъдат разстреляни. И тогава той Папилушко е бил католически свещеник и ние ще казваме, те католици се назова в истина. И той католически свещеник си дига ръка и има въпрос. Кажи, този човек, който го определяте да го разстреляте, има семейство и 4 малки деца. Аз съм свещеник, нямам семейство, нямам деца. Може ли аз да взема неговото место, защото войната ще свърши, той ще отиде и ще си отгледа семейство. И германецът казва, о, това е много благородно дело, много благородна постъпка. Заповядай! И той отива на неговото място, он се връща в строя, разстрелват го, минава войната, онзи човек, остава си, гледа си децата, и казват, че в тая килия, където Папилушко е живял в тая килия, децата и внуците на този човек всеки ден носят по едно цвете. Този човек е обичал ближния повече от себе си. И сега ние казваме, те католиците са във ада. Ама кой от вас може да се сравни с този човек, с този поляк? Аз не знам дали бих застанал да кажа, ами той има 4 лица, айде застрелете ме мене. Не знам, не мога да кажа, но той явно е сега. Светец ли е Папилушко? Канонизирали се, но е католическата за блажен. Ама светец ли е? Ама светец ли? Защо? Защото е доказал със живота си. Защото е доказал със живота си. И така, ако изпълняваме тия две заповеди, тогава ще строим нашия духовен дом върху канара. Върху канара. Но трябва да ги обичаме, а не това да става, когато помагаме на хората от сърце. Защото и друго нещо искам да ви кажа. Повтарям го много това случай с Чавдар Дъргойче, но и в събота го казвам. Имах едно видение за него, че той седи на един стол, и около него е така има един клуб с такива квадратни бели камъчета, които са бисери, които светят, които блестят. Един клуб е такъв. Това са неговите добри дела. Той направи 3600 операции на сърца. 3200 са сполучливи. Това са неговите добри дела. Около него те си стоят целия заграден с такива бисери около него. Обаче, когато трябваше да се помолим, аз му казах, Чавдаре, изцелението става само в името на Исус. Той каза, аз вярвам в Бога, аз имам Библия, подари ми я Андрей Тополев, нали, вътрех студент на Москва, какви приятели сте го, подари ми Библията, чета Библията, вярвам, че има Бог, направил съм толкова операции, много добре познавам човешкото тяло, анатомията, в
страшна хармония, работят всички системи и всяка клетка, милиарди клетки си изпълняват задълженията. Цяла Вселена. Не може това да е дело на слепия случай. Не може да бъде търкалено с земята, там нещо е и станало на това, а по-станало на човек. Вярвам, че има Бог. И този Бог може да те изцели, както е направил теб и мен и човека, го е сътворил, може да изцели, но при него се отива само чрез името на Господ Исус Христос. И той замълча малко и каза, не, ще се молиме на Бог в името на Бахай. И Бог не го изцели, въпреки многото му дела. Това искам да ви кажа. Нема делата, не ни спасяват. А той в съдния ден ще му се покажат тия 3000 операции, дето се е удължил живота на някой с една година, с 5-10 години делата си стоят. Обаче последното само чрез вяра в Господ Исус Христос. Само чрез вяра ние можем да отидем в небето. Ако някой не вярва, че Исус е Син Божий, като тия Садокеи и други, няма да стане, ще се измами. Апостол Петър го попита, Господи, кой може да се спаси? И той отговори, за човече това е невъзможно. Какво означава? Никой. Никой не може да се спаси. Никой човек не може сам да се спаси. За човече това е невъзможно. Но за Бога всичко е възможно. За Бога е възможно, защото за Него всичко е възможно. И спасението ни става чрез вяра. Това е подарък. Да, разберете го. Аз не съм против това да се правят добри дела на ближните и така нататък. И тук като вземе, т.е. тук да кажа, ще правим добри дела на ближни, ще правим, ще спасим. Не става. Става само чрез вяра в Господ Исус Христос. Чрез вяра, че Той е платил цената за моите беззакония, за моите грехове, е платил цената. И тая цена е Неговата жертва на Голгота на кръста. Аз трябваше да бъда закован на кръста, а Той умра вместо мен. И ние трябва винаги това да помним и да Му благодарим. Но и другото да не забравяме, че Той иска, след като ни е освободил от беззаконията вече, да вършим праведни дела, казва апостол Павел. Защото като ни освободи и ни очисти от беззаконията и ни обнови за праведни дела. Нека да го пише апостол Павел. Остане преко весело върху Ефезяни. И тия праведни дела трябва да върват, но те не спасяват. Спасява Исус. И книжникът му рече, добре учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. И че да любиш от да го любиш от все сърце и със всички си рамо, със всичката си душа и със всичката си сила. И да любиш ближния като само го себе си повече от всички се съжени и жертви. Исус, като видя, че Той е разумно отговори, рече му, не си далеч от Царството Божие. Не е далеч, но все още не е в Царството Божие. Много хора не са далеч от Царството. Те са много близо от Царството Божие, но не са в Царството Божие. Защото не са богати. Те казват, това е добре, Евангелието добре. Аз съм свидетел на хора, дали... Ето, Чардар Дървачев ми показва, че има Библия. Е директора на геоложко минни проучване и ми каза, че има Библия в библиотека. И ние го питаме, искаш ли да повярваш, че Исус е Син Божий, за да спаси и да изцери Господ дъщерята? Не искам. Ако някой беше ми го говорил, имаше го повярвал. Но аз го видех и чух с очите и ушите. Питам майката на болното момиче от рак. Искаш ли да повярваш, че Исус е Син Божий, за да изцери Бог дъщерята? Не искам. Питам болната. Искаш ли да повярваш, за да ти цели Господ? Не искам. Не искам. Какво може да направим? Ама молете се. Ама и да се молим и днес и нощ се няма да спаси. Нема. И въпреки се молихме, Ани Петрунова, Павлина Марковска в градинката, те живееха точно срещу Свети Седмочистеници там блока.
Докато се моли и това момиче е почило. Не може, някой трябва да вярва. Ни бащата, ни майката, ни мъжа, ни жената, до основание на тяхната вяра Бог действа. И знаете, че там на една жена сирофинитийка, дъщеря й беше. И Селена поради вярата. И така този юдей беше близко до Божието царство. Само трябваше да повярва, че Исус е син Божий. Дай Божий да е повярва. И той им задава въпроса, как Давид казва, рече Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, доглеторе, твоите врагове подножи на нозете. И тъй Давид го нарича Господ. Отде тогава той е негов син. Как така? Той му се кланя като на Господ, признава, че е Господ, а казва и, че е негов син. А как е негов син? Ами негов син е, защото има поплът от неговото потомство. И народа го слушаше с наслада. Но той каза, пазете се от книжниците, които искат да ходят пременени, обичат поздравите по тържиствата, на другото место, другите евангелисти казват, да им казват учителю, учителю, нали, а тук е малко по-съкратено. Първите седалища в синагогите на първите редове, аз там надавах от някои евангелски църкви, някои хора искат да седат на първите редове и там разпределите казват, моля ми се, минете назад, тук е за семействата на пастирите, назад. А не може ли семействата на пастирите да седат отзад? А Исус казва, не се моти да седеш на първия ред. Седни назад, тъй като те поканат да ти направят удоволствие. Те да се бута да седнат на първия ред, ги върнаха назад. А редно ли е така? Това да бъде за семействата на привилегированите партии. А кои трябва да бъдат там? Болните, немощните, тие дето не чуват, дето не виждат, те да са на първия ред. Има един филм, Томас Бекет ли се казваше. Краля на Англия, има един съученик, един приятел от малки играят и така нататък и стават приятели, но единия става крал на Франция, а другия става епископ на църквата. И той събира хората, слага ги болните, мие им краката, превързва им раните, обува им това. И царя казва, ама той това ни излага тук, какво прави? Пращай го предупреждава, трябва да държиш на достоинството ти. Ти си епископ на Великобритания, на Англия. Какво се лежаваш там на тия просеци да им превързваш раните? Но той казва, така е заповядал Спасителя. Така е заповядал Спасителя. И тогава той се ядосва, отива и казва на... Праща там един убиец да го убие. Когато той се моли, той се връща към него и казва, човече, ти сега ще ме убиеш, а цяла вечер ще гориш в ада. Цяла вечер ще гориш. Той се връща при края и казва, не мога да го убия, защото той е особен човек. Как не можеш да го убиеш? Праща друг, убива друг. И е канонизиран за светец на, не знам коя там църква в Англия. Светец ли е? Ами светец ли? Светец ли? Ама ние не ги признаваме тия английски светци, ама не ги признаваме. И царът след това нарежда, съврича се голно кръста и нарежда да го бият за това, за да си изкупи греха, че е убил приятел си. Дали ще може да го изкупи? Не. А те не смеят. Земани към щит. Ударете, бе! Ударете, така. Филма е, нали, пресъздал нещо, което англичаните си вярват в този техен светия.
Томас Бекет, мисля, се казва. И така, книжниците това вършат, да се покажат, да се покажат дали, знанията, многото, разбирания. А Исус казва да не го правят неговите ученици това. И следващия момент им разказва, седи и наблюдава съкровищницата, едни пускат много пари, но минава една вдовица, от тук разбираме, че Исус знае всичко, що е вестница, що е полицин, значи тази вдовица, бедна вдовица, няма нищо. Тя има две лепти и тия две лепти ги слага, ги пуска в съкровища. И казва, тя даде от немотията си, а това означава, че даде повече от всички. Че даде повече от всички, защото всички пускаха от излишъка си, а те от своята немотията и всичко, що имаше цялата си прехрана. И ние вярваме, и аз лично вярвам, че тази вдовица не е била останена до мрав глад. Господ е промислил за нея, за това, че е послала последните си. И ето, че има и бедни хора. Нали? И Исус казва, сиромаси ще има винаги между вас. И сиромаси има, за да бъдем изпитани как ще постъпим. А и такива сиромаси, които ги труват, като лъжат, като той е брат. Им дошли тук един брат Данчо, ама брат Николай и ми се обаждат, брат Петре, лъжихте, аз не съм Николай, аз съм Данчо. Абе лъжихте и даваше там. Ей ние им да, ама какво да ги правиш тя? Отде да ги знам, че вика гладен съм, гладен съм. И сега се обаждат морето, и обещава, че започнала е работа, 7-800 лева заплата каза спасител и от тия пари ще да прати тук за църквата, като изкара там заплата, ще даде прати десятък. Дали ще го направи, не знам, но ако го направи, аз си свят е тук подействал. За това, че е лъгал тук, че не върне. И ние сме му давали, защото сме му вярвали. И какво е поучението за нас от този случай? Ще дойдат, които ще казват, няма възкресение. И свещеници, и пастири, и учители. В моя дом дойде един свещеник, отец Петър. Аз видях, че разбрах, че не вярвам. Говоря му нещо, той казва, не ми ги говори тия дом. Брат Стоил му беше певец там в църквата, вика, питай го дали вярва възкресение. И той го питал, какво мислиш за възкресение? А, бе, Стоил, ти си интелигентен човек, завърши се, вика, семинария, завърши се, духовна академия. Как го да вярва, че възкресна, бе, нали виж къде и хора? Ама не са всички свещеници такива, да не пуси, всички свещеници не вярват. Ама той е не свещеник, той е чиновник. Той е чиновник. И това може да ви се случи и на вас, и на сестра ми някаква приятелка или свещеник каза, а вие сте интелигентна жена, как, какво говорите? А пък митицата, долу камарци, свещеника ми каза, ние пътуваме в влака и го питам къде, ходих, какво прави, а бе вика, ходих нещо на 40 ли, бе, кой е на сина, вика, на митицата е починал. И тя ми пита, отче, има ли никаква надежда? Никаква надежда след смъртта. И той казал, ти не чули какво чето казва, преди малко. Какво? Не искам да не знаете за починалите, за да не бъдете без надежда, като невярващите. А тя вика ми отговори, ама аз съм от невярващите. Ма трябва да повярваш. Трябва да повярваш, казала там на писарката, молите се, намери ми едно Евангелие. И аз си пратих едно Евангелие. Така. И ние казваме сега, днешните с
са доволни християни. Нема нужда от скърби. Има ли нужда от скърби? Ако сина ни беше здрав, щеше и да пита дали има надежда. Немаше да. Като дойде скърбта, нещата се променят. Даже свещеника там долу към Арци, сме говорили с него, деда Георгиев, много отдавна, и той не става така. Както ти искаш, ще говориш, ще говориш, те ще повярват. Но аз наблюдавам хората. Когато някой постигне някакво нещастие, или смърт, или катастрофа, или нещо, тогава идва в църква. Тогава е и тежка болест. Тогава идва, дай да се помоли. И затова Бог допуска тия неща. Али модерните християни казват, всичко това е от дявола. Дявола ни праща смърт, дявола ни прави катастрофи, дявола ни праща болести. Дявола, дявола, обаче дявола нищо не може да направи, ако Господ не му разреши. И затова казвам сега на Бойка, ще може би тя пак се обади, а паднала е, нали, от рухотци. Тук тия магьосници, тия магьосници, а бе стига с тия магьосници. Какво казва Господ на апостолите и чрез тях на нас? Давам ви всяка сила над врага. Всякаква сила над врага. И нищо не може да ви увреди. И ако ние сме в Христа Исуса, магьосници ли ще ни увредат? Но нема да ни увредат, те не може нищо да ни направят. Обаче трябва да си погледнем живота, защо се спъваме. Аз, когато съм се спъвал и съм падал, знам защо е. Нещо съм направил. Или съм мислил нещо, в главата си мисля нещо, по някой адрес и удара, по ръката ни се чупне някъде. И иска да ми каже, Господ, не си прав, този човек не може да го седиш. Може да е къщене, той е мое дете. Немаш право да говориш, по него пъдре. И вместо да се обърнем към себе си, почваме да се оправдаваме. Ама дявола, ама не знам какво. И тук Петър Данов пише за дявола. Доколко го видял, не знам, но каза, срещам дявола, вика, на булевард Руски и го питам, дявола, къде си ходила? Ако обикарам тук и София, ама софианци, вика, искате да бъдете по-големи дяволи от мен. Защо бе? Абе, напие се, напие се, вика, и не напие жена си и сутрина, вика, жено, извинява, дявола е виновен. И аз си съм виновен, че се е напила и набил жена си. Ама понякога и ние ставаме като такива човеци, нали? Ама и дявола е виновен, ме магьосница е виновен, ме магьосница. Той има магьосници. Сестра Цецка си каже вярно, бе. Има ли? Има ги, фалшиви. Фалшиви, лъжат, дойдат. Разкопа там градината ти и уж са намерили нещо, ето, ето магията. Дай 150 лева да ти разбура магията и народа. Да се молим и да сестра Здравка, защото много беше притеснена. От пожорище, обадени са са некави, идваме 4 души маскирани, ще ти отрежем ушите, приготви 16 000 лева. Приготви 16 хиляди. Бе, викам, обади се веднага в полицията, бе, обади се на 112, свържете ме. Има тук терористи ми заплашват. Ама не, ама те наистина мога да ми отрежат душите, бе, нема да ти отрежат душите. Не искат пари. Нема да те убият безпричинно, нема да рискува живота си да отиде в затвора. Това дето те заплашва. Но е много притеснена и много оплашена. Нека се молим и за такива, и за сестра Бойка, и за сестра, да се молим за болните, за страдащите, вие имате думата. Тук вече има някакъв списък, това е стар списък. Панчо казва, искрено не кажеш нещо. Аз ги четах тълута, пак ще ми прочета. Камелия, болен черен, жлъцка, от
получава се диагноза. Си страшно танка, има проблеми с мъжа си, пие, предполага тя ще го проверява. Сестра Маргарита от Плевен е парализирана в легло, сестра Юли от Плевен. Ние сме се молили за нея, тя се радва, че е много неговия брат Сашо от Горна Оряхница, брат Мариус от Горна Оряхница. И може да пази правове, се казва лекарство за вестибиларния апарат. Викам лекарството и викам Бога, Господи, укрепи здравето ми. Калинка Дов и Чадава в САЩ, Методи Дов и дъщери в САЩ, Любослав, 18 години, това е на наш първи братовчет, правнук, има проблеми, Любослав, покаяние и целение, Даниел, покаяние и целение, Катя, нейната дъщеря, тумор в главата, Ваня, тумор в голямото черво, и продължаваме за Николай и Марта, Николай и Сетка, Христина и Розалия, Петя Теменушка и Георги, Павел и Раница, Христина, Емилия, Николай и Теменушка, Хавина, изцелени от болки в кръста, Полина, тя отиде ли си Полина? Не, не бе, не бе. Не бе. Не бе. А, дори ми се трябва да може да бе. Дона, не от Балчика, а от Обич, тогава съм решил. Има много проблеми със здравето. Калинка от Балчик, Петка от Добрич, Валентин за изцеление, Василий Петко в Англия за изцеление, Димитър, и царевен на очите, Галина и царевен на очите, второто повече направиха операция да бъде сполучлива. И това е сестра Здравка, за която ви казах. Има проблеми, освен всичките проблеми, заради това проблем от тия телефонни терористи, които се оплашили много. Стояни Даниел за спасение и царение. Даниел Дани не признава, тя се притеснява, защото вярва на Бога, защото е православна църква, защото се моли, и за какво се притеснява? За какво се притеснява? Ще е това, че не иска да дойде при нас. И за Симеоновото смирение, Ения за изцеление и освобождение. Това е. Добринка. А, Добринка, не съм я знал. Има проблеми, Добринка се ява, нали нещо? Не, милост Господи за сестра Добринка и за целия дом и род, за Сашка, за сина й. Казвате ми, ако имате нужди. Брат Христо казва и за... За покаяние на народите, освобождение да ви пътна и Христа, и за защита на беззащитните от силните нечетиви човеци. Моите нужди, Господи, ги знаете, със седем области. Чакам разрешаването им, защото Господ се могъж да направи. И имаме един такъв проблем с моите кумшии там. Има един от тия кумшии, който трябваше днес да дойде тук да говорим, да седне тук да сключи мирен договор, обаче Господа Лукавия. Викам, Павел, искаш ли да те предложа пред събранието, Господ да помогне другия път да дойдеш? Искам. Той вярва в Бога, моли се там на Божията майка, Божията на светиите. Но е грешен като всички нас, да помогне Павел да дойде в събранието, Господ да помогне. Амин. И за Роси, дали Роси, да ти помогне? За тебе, за пълно изцеление, има проблем. Господ знае. Аз искам да. Ти? За кой? За всичко, защото съм много възрастна и в моят живот искам да кажа, че много на много пъти Бог ме е спасявал и изцелявал от неща, които лекарите казват, че не се лекуват. И благодаря на Бога за всичко, много неща. Си имам чудесни опитности в моя живот, не
не съм добра, не съм съвършена, но Бог ме обича много и много ми е помагал. Сега в момента изкарах някакво вирус, но дали го създават, мисля си, че създаде този вирус. 3 месеца и двойки поли, те бяха по болници, аз не бяха по болници. Бойка също е. Обаче не минава, няма температура, нищо, обаче гърлото ми цялото беше облепено. И гласа ми, и лека, кажете и след това на скова цялата, не може и не мога да се движа. И накрая отидох на лекар, който не знае, че не ходя моя лекар. И ме изпрати да ми прави снимки, остеопороза, изглеждащи разпаление на старите, но се надява пак на Господа. Той непрекъснато ми е помагал безкрайно това, на всички ми казвам дълбока вяра, вяра дълбока и всичко оправя. Безкрайно съм благодарен, 88 година правя. Безкрайно съм благодарен. Много ми е помагал, много. И на всички помагал, това обича всеки един от вас, но и не е доверие. И пак се надявам, че ще до където той дава. Така. За тебе песента си имам чудна благода, спасителна на мен. Ами да се изправим, е? Слава да бъде любите Господи, ти си весен със Бог, ти знаеш всичко. Имената, които прочетах, пред тебе ти ги знаеш. Също прибавяме и сестра Добринка, и нейните проблеми, и нейния дом, и Сашка. Молиме те, Господи, за всички твои люди, по всички църкви, по всички деноминации, уния, които викат към тебе, помилвай ги, съседите на брат Христо, които така се научили да се молят на светиите, на Света Богородица, на отделни, нали, уповават на отделни свети, но ти ги поведи да познае това човек, истината, Евангелието. И ние вярваме, че светиите са живи, че Света Богородица е жива и тя я наричаме наистина владичица, наистина е царица, макар некои да кажа, тя не е царица. Царица е, защото нейният син е цар на Вселената. Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде! Затова я величаваме и се кланяме и я почитаме заедно с всички свети. Молиме те за тия човеци, Господи, които мъничко знаят и викат, по една малка молитвичка са научили, моляте тия бедните духом, блаженни са, защото ти ще ги помилаш и благословиш. А и си ни предупредил нас, че уния, на които повече е дадено от тях, повече се иска и ще се иска повече от тях. Смили се за народа ни, Господи, и молиме те за тия, които са ударени в тази голема катастрофа на магистрала Тракия, около 40 коли са изпомачкани, около 30 души са наранени. Нека това да бъде разорана почва, Господи, за душите им да се стегнат, да се опомнат, да викнат към Тебе и да се научат за напред, когато седат зад волана, да започват с молитва преди да натиснат педала. Моля те, нас ни научи и нас ни подбужда и да не тръгваме без молитва. Амин. Сърцата си вътре да казваме, Господи, пред нас ти, ние по Тебе. Защото вярваме, че Ти си, който пази всички и е писано Божието слово, че няма такава катастрофа, за която Господ да не знае. Ти знаеш за всяка катастрофа, която става под слънцето, затова те молим и за тия брати и сестри, които са пострадали от Конгрешанската църква, също да им бъде за покаяние, за смирение, за упобрези и свестяване. Господи, помилвай ни сега, те молиме ни от ръка на ръка, от сърце на сърце. Молиме те, Господи, докусни ни. Молиме те, нека да мине Святия Божи Дух от темето на главите ни до петите и пръстите на краката и ръцете ни. Сине Давидов, смили се за нас и помилвай ни.
Слава Тебе, благодарим Ти, Господи, на силите. Слава да бъде на името Ти, Господи. Милост ли на този, който сега върти телефона и сигурно има нужда от помощ. Побързай му на помощ. Молите, молиме Те. Премахвай и церавай главоболия. Амин. И церавай очи. Амин. И цери очите на Галина. Очите на Димитър. Амин. Очите на Здравка. Амин. И церавай уши. Господи, слуха на Панчо. Амин. Брат Димитър и моя слух го възстанови, Господи съвършен. Алилуя! Слава да бъде името. Господи, помилвай ни, пази ни и молим Те, изцелявай и унищожавай тия вредни коварни вируси, от които боледува Бойка, сестра ми и аз и Поли и други някои по цели месеци. Кихаме, кашляме, ние Те молиме, Господи, да ни развърши, освободиш и целиш и да изгориш тия вируси и бактерии, които мнозина подозира, че се пръщат като умислено сред народа, за да печелят тия бизнесмени, които продават различни видове лекарства. Ние Те молиме да опази страната ни и народа ни, да опази църквата си, да опази своите си. Амин. Молиме Те да защитиш страната ни, да опазиш България от катастрофални земетресения. Амин. От катастрофални наводнения. Амин. От катастрофални бедствия и урагани. Амин. И също така, Господи, от терористични акти срещу населението на страната ни. Господи, развихря се омраза между роми и българи и ние Те молиме да ни помогнеш да не участваме в тая омраза. Да, Господи. Защото може да се пролее невинна кръв и после тая кръв да вика за отмъщение пред Тебе. Ние Те молиме да ги разумиш тия побойници и да бъдат разкрити намеренията им, да дадеш мъдрост на полицията и на армията и всички ония, които се надигат да вършат терористични актове, да отидат там, където трябва да е техното място, да мируват и да работят за полза на обществото. Молиме Те, Господи, да настане страх между побойниците. Алилуя! Той страх може да дойде от Теб. Да се стреснат, да се опомнят, да се свестят. Молиме Те, Господи, за нашите управници. Дай мъдрост, която слиза от небето отгоре, както продава страната ни. Пази ги от гордост и от амбиция, едни други да не се плюят, едни други да не се клеветят и да не разделят народа и да настроиват народа един срещу друг. Молиме Те, нека бъде Твоята върховна воля в нашия живот, в нашите домове, в нашите родове, в нашите църкви да бъде Твоята върховна воля. Господи, Ти има ни цар и господар в България. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Поклон на святото Ти име, свята Троице, един Бог в три лица. Сега Те молиме, чуй нашата немощна молитва, която ще се помолим, Отче святи и праведни, ще Ти се помолиме. С думите, които Твоя ни народен възлюбен син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата.
нас всичко видимо и невидимо, и велики Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Свети Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да, може да седнете на своето некомитетно направление. Когато спомена, че Божията майка царица дойде в Белград. Когато усетих голямо помазание, когато казах, че този него човек се моли на светините, на света Богородица, усетих голяма сила и благодат. И той е усетил се. Майка се Божия. Божия майка. Когато започна да се моли за нас, за изцеление, това дойде в Белград. Също. А за ушите, като спомена и твоите, и другите души. И моите уши. Да, и так бъде, просто да вълни. Не вълни, така и беше. За Бога всичко е възможно. И сега, като почна да споменаваш, като сурфално тия бесия, земетресения, наводнения, бури май спомена, спомена и какво още там спомена друго. При всеко едно, своите се ще опазват, своите се опазват. Сега си спомням, че ти казваш, абе, нали, как сте се катастрофа, пак в събота. В събота пак като за катастрофалната бесия, като говориш. Да, да. Тогава го чувам това. За земетресения, за наводнения, за бури, чувам, своите си опазва, своите си опазва. Аз спомням едно наводнението преди няколко години в Долни Богров, някакво християнско семейство свидетелства, че почва бурята, почва дъжда и те почват да се молят. И гледат как от улицата върви тая кална стена от вода. И те се молят и изведнъж, ти го говори, майко, това изведнъж тя се завърта и тръгва по друга улица водата. Как се? И те, къщата им остава, имаше много къщи там, наводнени паднали. Това брат Петър го свидетелства преди. Да, не, аз това си го спомням. За... Ти го свидетелства. Там беше при реката, бе, като мост реши, беше паднал. Така, понеже и преди, докато още четеше нуждите, се виждаха видения за сестра парализирана, не запомних името. Пумпа. За коя тази сестра? Която е парализирана. Чете за една парализирана сестра Пумпа. Погледни там списък. За семейството на брата.
брат Георги, там Петя и другите, виждаме нашия инал върху сняка, ма снега е реха, всякаш част от снега се е стопил. Дай Боже да се стопи въобще. И шейната ще спре, ще спре шейната. За здравка. Виждам, че се движат членове на отряда на борба, за борба с тероризма с маски на главата. Ама дали не са казали, че са, идват с маски на главите, ама са терористи? Не, не, тук става въпрос, аз ги виждам. Знам ги, кои са терористи, кои са, кои са фалшиви. Тези, които се борят с терористите. Те са други. Фалши. Такова оборудване не може да се намери место. Не е така проста работа. За брат Христо, значи виждам стара почупена каруца с малки колела. Имаше едни такива плоски каруци, не тия косите, по-дълбоките, а има едни плоски цигани. По-плоски, петали ги е. Да, едни такива с ресори. С малки, Фейдер. Возиха екзесарски такива коли, возиха в тях стъклени неща, лимонада, бирка. Да. Ама с гумени. Теди е стара, изпочупена и едно магаре се вижда. Еми, освен да си купиш едно магаре там на него село, а ти си го имаш село, колелото. Той си има каруца, една червена каруца има там паркирана, сега, даже ревизията. Каквото виж, говори, по-шо ми говориш. За сестра ни, казах песента, аз имам чудна благодат, спасителна за мен. И за нас. За съседите на брат Христо, виждам, тича черно куче. Бързо тича черно куче. Господ му запрети. Блажени нищите по дух, защото духом, за това са тези, които знаят единична малка молитвичка. А са пак брат Христо със себе. Ето. Каращите автомобили. За каращите автомобили виждам една каруца, значи трябва да се движат със скоростта на каруца. Съжалявам. То чак колко? До 20 км в час. На някои места трябва и толкова. А, на някои места да? Не винаги. Така. За очите на сестра Галина. Виждам, че гледа през голям бинокъл от тия военни черви. За боледуващите от вирусни и бактериални заболявания марширува войници, армия марширува. Да, не е армията на вирус. За побойниците ще ядат бой. Това го чух съвсем ясно. Ще мине. Той нека да си намеря майстор. Ама те... Двама българи са в момента в тежко състояние. Болниците пребити. Единият е хематом в мозъка. Другият е също. Едва ли не е в мозъка. За обрадниците виждам звънци или чанове, крави, нали кравите носят понякога големи. Ще покача по една лопка да ги разпознаваме всички. И накрая на символа... Да не се загубят. Чановете се славят на кравите, така като се загуби някъде в гората, търдънка и той да отиде да си намери. Да. Накрая на символа на вярата, виждам, че духа вятър и едно знаме,
силно се бе. Предполагам, че беше трибагреника, защото отгоре те виждаш и бялото. Целият народ, като Бобче, с символа на вярата, Бобче благослови народ. А за ушите виждам един грамофон от старите модели с голяма фония. Това виждам. Не знам. Друг има ли нещо? Ако няма, да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Благодарим. В град София, в цяла България, в целия свят, от сега и до века. Амин.